Шаро беше голяма топка. Той ми липсва. Аз, между другото, откакто почина Шаро, за изкуство с никого не съм говорил. Права се, че говоря, с никого не съм говорил, както с него сме разговаряли в часове. Много. Ателието му беше в зоната, в другия вход, аз живеех в другия. И последните 10 години действително бяхме много така близки. Но той ми интелектуалец, дълбокото мислене. От класа европейска. Казвам го спокойно. Дядо му българо-френския речник, баща му геолог, професор. Да. Топката много висока. Много висока. Шаро беше и ерудиран, и морал към изкуството. Абсолютен, изключителен беше Шаро. А сега как ти се струва? Има ли, накъде върви въобще българското изкуство? В твоята сфера, разбира се. Защото в световен мащаб се говори за криза на идеи, за повторения, за земки, не само в изобразително изкуство и скулптура, кино, литература, дори във всички области. За какво е изкуството? Какъв е смисъл изобщо? Забавление, украса, не е. Какво е? Да разбереме за какво става дума. Какъв е промисъл? С това се занимава изкуството, да чопни, да търси. Никога няма да го стигне и затова няма и да спре развитието. Да. Аз мисля, че няма спиране. Атанас Еранов е един от най-големите значими стойностни български художници. Тази експозиция конструираме заедно с колеги от Бургаската художествена галерия, от Сливен, от Казанлък. Да не пропусна някой от Стара Загора, да, и от нашия фонд. Творбите са изключително значими, изключително стойностни и изложбата е рядка именно поради това, че сборът от тия творби наистина го представя доста пълно. Той е роден през 1940 година, така, в семейство на интелектуалци, завършва художествената академия в София, при един от най-големите стенописци, живописци тогава, Георги Богданов. Георги Богданов е един от художниците, които, така, от плеядата художници, които завършват на Запад. Било то в Париж, в Мюнхен. Еранов завършва при него декоративно-монументални изкуства и това дава наистина един силен тласък, очертава неговия художествен стил, именно този, който го виждаме в момента. Той се доближава така до странни други жанрове, стилове в изобразителното изкуство, като дърворезбата, като с графитото. Той е много ярко, как да кажа, много лесно разпознаваем. Творбите му винаги са, така, различават се от творбите на другите автори. Участва в много изложби, почти в цяла Европа. Има също така и изложби в почти всички европейски столици, най-вече от тия, които са в бившия соцлагер. Той твори през 80-те години на миналия век, така да се каже, края на соцепохата, и тогава тези търсения, тези по-свободни търсения, по-индивидуалистични се толерират. И общо взето той е според Кирил Кръстев, един от ямболски голям критик, един от най-модерните, даже той го нарича най-модерния сред модернистите. Широката публика е познат със своята работа в Националния дворец на културата. Да, той е познат също така като монументалист. Искам като любопитен факт да спомена, че 8 сгради в Димитровград ще бъдат обявени за паметници на културата заради стенописите, които са направени върху калканите на самите блокове. Това са, може да си представите, огромни стенописи върху калкан на, да кажем, 8-етажна сграда.
и те ще бъдат при всички положения запазени за поколенията. Няколко думи за платната, за творбите, които се излагат тук. Колко са те? От кой период на Иранов? Тези творби са 22 маслени платна, заедно с 37 пастела. Тези творби са, може би, от зрелия период на Иранов и така най-ярко го представят. Пастелите, според мен, са изключително любопитни. Те са своеобразни проекти за бъдещи картини и представят точно тази своеобразна драматична страна на изобразителното изкуство и не само изобразителното изкуство. Между другото, изкуството през 80 години, както в театъра, така и в киното, има един такъв драматичен оттенък и Иранов в този смисъл не прави изключение. Засегнати са едни теми, които засягат, как да кажа, саможертвата, жертвата. Темите са доста при Иранов. Един от любопитните също така теми са, които засягат такива архаични митове. Религиозни също теми има засегнати, които в творчеството му и те са предимно най-любопитни за нас.